Останете с моят колега Драгостин Вълканов и рубриката Света на Киокушин. Здравейте! На 14 марта събота ще се проведе традиционният турнир по карате Киокушин за Купа Верея. Състезанието ще се проведе в зала Стара Загора, бившата ДЗУ, а организатор е Спортен карате Купа Скен, град Стара Загора. В турнира могат да участват мъже и жени в следните категории: комите мъже до 60, до 70, до 80 и над 80 кг, а при жените до 50, до 60 и над 60 кг. Също така е предвидена и надпревара по ката. А сега продължаваме с представянето на техники и комбинации за противодействие срещу противник. Това бе всичко от мен. Сега останете с Рени Новкова.